Здравейте и добре дошли в Креативен живот с мен Христо. Подкастът на хората, които търсят отговори и търсят истината. Днеска си говорим с Кристиян Киряков, човекът с когото аз тренирам сила и гъвкавост. Той е треньор в момента в Motivity State. Завършил е международни отношения, но не се е занимавал особено дълго с това. С него засегнахме теми, свързани с движение, движение със собствено тегло, тренировки със собствено тегло и с тежести, предимства на едното, предимства на другото. Засегнахме тренирането с цел и тренирането без цел и още много неща, свързани с това, защо всъщност тренираме, какви цели си поставяме и какъв план следваме и кое е хубаво да правим в тази сфера. И той даде някои много конкретни и добри съвети, свързани с движение и напредване и сила. И за тия, които ще останат до края, ще чуят някои много интересни съвети за различни хватове на биране, например. Но, чуйте повече в този разговор, че стана дълго интрото и преди да чуете, разбира се, не забравяйте, че ако желаете и ви харесва подкаста, може да го подкрепите в Patreon. За сега това е единствената възможност. Линк има. И също така може да се абонирате за чисто новия ми нюзлетър от Хубавото се казва, в който както и тук споделям неща, които са интересни, полезни и в момента съм открил. Както видяхте, ръката, която се пресегна да се вземе вода, току-що е на Крис, той вече е тук и започвам разговора. Останете, благодаря ви. Крис, благодаря ти много, че дойде. Благодаря ти много, че ме покани. Аз съм много хепи, както и вече казах в интрото. Ние колко време? 2 месеца тренираме с тебе. Така мисля, горе-долу. И нали, при мене, да, разбира се, това е моят подкаст, говорим основно за мен. Нямам търпение. Ние сме си поставили цели, които са свързани с това да напреднем в няколко определени умения и като цяло да съм по-нацепен. Най-вече. Да, това е всичко. И едно от нещата е стойка на ръце. Един вид. Един вид. Okay, като да. Почти не правим стойка на ръце. Това не пречи ти да правиш. Да, по принцип, нали? Но понеже си мислих как да почнем този разговор, докато идвах насам, и си казах дай да скочим директно в дълбокото надолу с главата и да те питам защо според теб стана толкова популярно последните години хората да правят стойки на ръце. И така ли е всъщност? Популярно ли е много? Така ми се струва. Със сигурност е по-популярно от преди. Ами, в смисъл, говорим за някакъв мейнстрим фитнес, който почти всеки ще се пусне да прави нещо. Да. Със сигурност това преди са по-скоро някакви бодибилдърски неща. В смисъл, в миналото някой да тренира нещо, за да е в по-добра форма, най-вероятно ще означава, че отива в зала, за да прави някакъв рутин, едно бодибилдърски, гърди бицепс, там 10 минути, 20 минути патека и корем накрая и такива работи. Колко съм го правил. И това според мен, то не е лошо, но според мен за повечето хора е скучно и едно имат много разстояние от някакъв човек, който просто иска да е в по-добра форма да. И да изглежда и да се чувства по-добре. И културист. Смисъл, да. Защото този тип трениране, според мен, най-вече се доближава и нали, целенасочено се доближава до това. Защото да. На повечето хора целта ще бъде да изглеждат по-добре. Да. И нали, по пътя на логиката това ще бъде, нали, що не тренира като културист този човек, защото целта там е да изглеждаш добре. Да. Изцяло. Само това е целта. Да. Но откъде идва това всички да поводеят по стойките според тебе? А може би това, просто защото цено достатъчно дълго време хората правят това и е малко... Аха, и сайската... Малко да. Е скучно, плюс това такива неща винаги се променят и е някакво циклично, може би. Аз не мисля, че е спрял интереса към нали, такъв тип традиционни тренировки не. И културизъм и неща. Даже има все повече и повече интерес към това. Даже не, културизъм може би не е думата, която искам да използвам. По-скоро фитнес като цяло, може би да. Е най-генерално, защото културист, като чуят повечето хора, според мен си представят този тип огромен човек, дето прилича на облак или на круасан. Да, на круасан.
И в смисъл, всеки ще признае, че това е нали, някакво супер вау и супер фрики, ама не мисля, че абсолютно всеки би, в смисъл, това е еманацията на изглеждам добре за, за всеки човек, но такъв тип някакви фитнес модели, неща, които форма, която се продава все повече, дори в някакви филми повече, в смисъл, преди в... не е нужно да кажем героя в някакъв филм, който има, не знам, екшен филм, да бъде някакъв супер мега вау нацепен. Да. Сега е абсолютно, в смисъл, няма как. Иначе не става. Точно да. Между другото, мен, като го каза за филм, гледахме някакъв сериал сега, Холивуд се казва, който е преди, не знам, всъщност коя година се развива, 10, може би 60-те в Холивуд. И всъщност от тогава се... от тогава започва тази схема с искаш да си лид актер, не знам си какво, висок си, здрав си. Да, някакъв мейл лид, батка да, и да. И то агента му на единия нов актьор му вика почни малко калистеникс да правиш, брато, защото иначе няма да вземеш роли, разбираш ли? Да, това е интересно, то е точно така. И смисъл, това бодибилдърското нещо според мен почва в, в щатите с Арнолд, защото Арнолд е най... харизматичният човек, който се занимава с това нещо и най-лесно може да го внесе в някакъв мейнстрим. Защото повечето, не, смисъл, не обиждам никого, просто е факт. Всеки, да, който се отдава супер зверски изцяло на нещо, на някаква дейност, има някаква доза интровертност в това. Освен ако самата дейност не изисква ти да си постоянно сред хора и да ти трябват хора за това нещо, а то е по-скоро доста интровертно занимание. Смисъл, да. Имаш ни тежести, отиваш в едно мазе, блъскаш сам, никой не знае, никой не е нужно да знае какво правиш, за да ги правиш тия работи и да се случват нещата. Факт. И чак в последствие той е пич Арни. Да. Нали, го показва това на всички в някаква светлина, която не е все едно странна, някакви големи мъже ходят в някакво подземие там да блъскат и да древат и да... Нали, да. Звучи шанта. Но е така. Но там после точно да, филми, неща и все едно хората са някакви... Пфф, това е много лудо. До такава степен, нали, е някакъв културен феномен. Това, че, примерно, имаш ли играчка от детството от спомен, която да не е с някакви бицепси, гърди, някакви... Супер нелепо звучи, обаче всякаква така, с едно action figure, някакъв супер герой, са типичните някакви играчки за момчета. Да. В смисъл, ще е някаква мега батка. Да, да. Което е странно, смисъл, няма такива хора по улицата, аз разбирам, нали всеки втори човек да е с някаква квадратна челюст, някакъв културист, дето се пръскат ръкавите, те са с някакви кембета и цици, нали пак. Не обиждам никой. Ама това е по-често срещано. Да, тук си говорим за нещата, които са. Човек, аз имах Хиксмен или Ексмен, не знам как се нарича. Сещаш се? Да, ама това са всичките, кой точно. Как? Ексмен са там всичките. Добре, може аз, би... Аз кефя на супергерои и комикси, да, до някъде. Ама, ама тия филми сега ме бъгват много. Не мога да гледам някакъв филм 3 часа и то е много такова... Бас, ще прозвуча като тия хора, дето казват, аз съм чел книгата и тя е много по-яка от филма. И аз като цял съм 100 пъти по-интелигентен от хората, дето гледат филми, що да чета. Да. Ама да, някакви комикси в оригинал, някакви неща са доста по-увлекателни и интересни и тия филми все едно хващат някой от тия истории и... Обаче, в смисъл, цялата работа е много такава размита, за да е продаваема на всеки, не, нали, на някакъв хардкор нърд, дето е чел там 10 броя назад, какво е станало. Да. Чакай, ти мръдна малко микрофона, защото виждам, че се навеждаш. Така, обещавам на хората, които гледат и слушат, че ще си говорим за тренировки и ще задам въпросите, обаче ми стана интересно, ти последния Батман гледа ли го? Не, дето мрънка той, че не иска да тренира. Чакай. Сори, че се върнах в жаба. Да. Той е последния, дето излезе с... Да, дето мрънка. Да, сещам се. Не го гледах. Що е Twilight, какъв беше? Да, не съм го гледал, ама помня точно, че като снимаха, имаше някаква статия, че нямало да тренира, защото имало локдаун и това било нереалистично. Хората не може само да се цепят и някакви такива. Пък ще играе Батман, нали? Това, нямам нищо против. Тоест, главният актьор, не знам как се казва. Актьора, който ще играе Батман, казва, няма да
тренирам и няма да вложа усилия общо взето за това да изглеждам по-бъв и внушително, за да играя Батман. И в смисъл, това е малко странно. Нали, аргумента е, че изпраща грешното послание към хората, които, нали, са затворени вкъщи и нямат, как да кажа, той е лукс или нещо е такова. Да. Което ми звучи на мен доста лицемерно, защото, например, същите тия хора нямат толкова пари като някой, който е холивудски актьор. Що не им прати пари тогава, вместо да не тренира. Да. Просто прати пари на хора. Примерно, нали, ако е някаква такава загриженост за влиянието в обществото. Чакай, обаче в крайна сметка, по време на COVID, понеже и аз такъв имах, нали, локдауни, работата спадна и всичките глупости, които преживяхме всички. И доста се тренирах. Даже тренирах малко повече от обикновено, защото като няма какво да правиш вкъщи, вкъщи мога да тренираш, на лостовете можеш да се ходи. Имаше някакъв момент, дето не можеш. Брато, имаше момент, в който не можеш да ходиш на лостове в парка. Така е, да. Което е... Ако ми го бях казали при 4 години, ще да кажа, вие сте луди. Тогава как вие сте луди и сега пак ще кажа, вие сте луди. И хората все пак ходеха. Имаше, има едни в Борисовата деца на Шано. Там между дърветата. Въпреки, че в Борисова обикаляше конна полиция, мен ме спира конна полиция. О, мисля, че помня историята. Да, да, и така нататък. Няма говорим за това. Но в крайна сметка, който искаше да тренира, тренира. И знаеш ли какво беше напълнило с фитнес батки на лостовете? Дето сгъваха... Хващаха някакви камъни и ги сгъваха за бицепси, някакви такива работи и викам, бате, какво стана тук? Това е яко. Зависи според мен, това е може би добър момент, защото ти какво написа и каза, написа, треньор по гимнастика. Да. Не знам дали бих се нарекал треньор по гимнастика, защото реално не правя гимнастика, не съм бил гимнастик. Някои от нещата, които правим, са гимнастически. Така. Това не мисля, че ги правя гимнастика. Да. По-скоро това, което правим според мен е силова тренировка. Така. С някакъв... Например, с клековете там със сигурност ограничаващия момент е гъвкавост и, нали, приложима гъвкавост и сила в тия позиции. Това, нали, може да наречем мобилност, но да, не знам за гимнастика. Просто това окей. Нещо, което да, нека да го... Това е много интересно, аз обичам да философствам, нека го обясним. Ти имаш предвид клековете, които правим в нашите тренировки, в които са Кьосак Склотс, нали така се произнася? Косак, не знам, брат, аз съм много зле. Казашки клек, просто страничен клек, аз не бих... За повечето неща, дори с хора, които знам, че знаят нещото и са го виждали в йога и примерно това е thread the needle и някакви такива, просто казвам, аре да правим това и да го показвам. Да, не знам и не ги... Страничен клек е супер. В който страничен клек, за тия, които слушат и не са го виждали, е да клекнеш, да си разкрачиш краката и да клекнеш към единия си крак до момента, в който седнеш на земята. Евентуално може и да не сядаш. Да, може и твоята да не цел е да сядаш. Моята цел е да може, седне и да стана. Да, би могъл да седнеш, така че... И даже ми се е случвало някакво път. Страничен напад също може да се нарече. Да. Това, казваш... това с теорията според мен е малко шантаво, защото някои хора с много сено влизат дълбоко с това, а пък есенцията на тия работа е по-скоро да ги правиш. Да. И аз последно време особено мисля, че това ми е най-голямото усилие сега. Колко мога да упростя всичко, така че да бъде резултатно, така че да бъде повторяемо, защото някакъв, как да кажа, пак във връзка с това, което говорихме преди малко, че все едно мейнстрим фитнес е по-скоро бодибилдинг, особено в миналото. Нали, сега сигурно си има повече интерес към става някакво възраждане на някакви такива собствено тегло, всякакви други неща, нали, изражение на това да си ползваш тялото. Да. Чай да върнем една стъпка назад. Аз исках да те питам. Батман. От Батман исках да минем на тренировките. Това, което е, че всъщност ти мога да си тренираш у вас мега много неща, всъщност, и без да имаш нищо, нали така? Съгласен, ама тук ограничаващия момент е какво знаеш по отношение на трениране, това е проблема. Че да структурираш, това е абсолютно нормално, не е случайно повечето хора и в смисъл,
две причини ще има да си, о, не, локдауна ми съсипа тренирането. Със сигурност ще повлияе емоционално, защото дори да, в смисъл, понякога просто е кефи да отидеш да тренираш с други хора. Ама както преди малко казахме, нали, би могло да бъде пък някаква супер интровертна дейност, която правиш сам. Да. Не е задължително да има други хора. Да. Нали, отвъд някакви супер конкретни ситуации, където правиш нещо с партньори и така нататък. Но чисто да тренираш, за да си по-силен, да си в по-добра форма, каквото и да значи това, прекалено генерално според мен да бъде някакво истинско нещо, но да си по-силен, да си по-гъвкав, да си генерално в по-добра форма, не ти трябва друг човек. И не ти трябва кой знае какво оборудване, в смисъл, може да ти се размине с много минималистично оборудване, ама това пак е нещо, което трябва да търсиш да се случва. Да. Аз, например, аз харесвам собствено тегло и по тая причина, и поради причината, нали, че точно нямаш... винаги имаш опция и вече ти ще си избереш. Например, отивам на почивка и искам да си почина и няма да тренирам. Да. Ама защото си го избирам, не защото се едно, ама там няма, примерно, лежанка или нещо такова. Да. В смисъл... Да, има какво да правиш. Добре, тренировките, защото хората като чуят силова тренировка, в повечето случаи се представят трибой, нали, може би тяга, може би, лежанки, да, и някакви тежести, защото трябва да си силен. Mm-hmm. Сега ние правим силови тренировки, примерно, в които почти няма тежести или примерно правим набирания с тежест. Mm-hmm. Което, защо ти се кефиш, поправи ме ако греша, но защо се кефиш на собственото тегло и защо наблягаш на него в тренировките си и по принцип наблягаш ли не само за себе си, ами и с клиенти и защо? Ами със сигурност, нали, оттам може би пък тръгва цялото едно гимнастика и мобилност. Да, и точно така, да. Ами да, аз как да кажа, интереса ми към това се започна след като бях тренирал с тежести, т.е. със сигурност ме кефи да тренирам с тежести. Струва ми се малко по-трудно да бъде подредено. В смисъл, кое? Като ми тренирането със собствено тегло. Така, повечето да. Хора според мен почват да правят нещо, което е почти подходящо за нивото им. Може би е лесно, може би е трудно. Повечето хора почват с неща, които са им прекалено трудни. Правят ги не чак толкова добре и се опитват просто да правят повече и повече. Може ли да еш пример, набиране или да, лицеви опори. Много често ако питаш някой, ще каже, аз правя примерно някакви двуцифрени, трицифрени лицеви опори. А лицевата опора, примерно ако сравним с една лежанка, нали, и двете неща са бутане в тая посока, нали, повече си приличат отколкото там да имат някакви малки разлики. Лицева опора с изпълнато тяло, крака на земята, ръце на земята, там, да, каквито и да са там, широки, тесни ръце, така нататък. Това е хикс количество съпротивление, както е примерно лежанка с, нали, пропорционално спрямо теглото и способностите на всеки, но да кажем, нали, някакъв стандарт, примерно лост. Да. Не, по-тегава, отколкото да правиш лежанка с лост, според мен да правиш цели хубави лицеви опори, но, нали, но примерно. И да, смисъл, добавянето на тежести към метафоричния лост, да, става по-сложно. В смисъл, да, трябва да променяш, трябва да си играеш с други променливи, а, нали, хората, не бих казал, че не му се занимава на някой с това, но по-скоро, смисъл, трябва да го ресърчнеш. Нали, това е малко като с COVID нещата там, ресърч. Да. Но да, смисъл, трябва да прочетеш нещо по въпроса и трябва да го пробваш в собственото си трениране. Защото има доста хора, които се интересуват и четат постоянно, но не прилагат тия неща и те са, в смисъл, по-добре да не ги четат направо. Да. Нали, защото такава информация придобива стойност единствено когато бъде приложена в нещо. Иначе си от този тип хора, дето, аз знам, че това е полезно. Сега, да, да правят. Откъде? Добре, това е едно от предизвикателствата, може би, което ти кажеш за бодиуейта. Че не до такава степен. Трудно мен, да се подреди. Според мен в много по-малка степен от миналото и сега има повече от всякога информация, да, достъпна, и което не задължително улеснява, понякога затруднява, защото има прекалено много информация и ти като нямаш филтър и нямаш
отправни точки за критично мислене, защото това, нали, не е нещо във вакуум. Ти можеш да мислиш критично, защото имаш нещо, с което да сравниш и имаш някаква потвърдена информация от опит в най-добрия случай и евентуално от някакъв авторитет, което е съмнително понякога. Но би ли ми казал все пак защо теб те кефи бодивейта? И всъщност, преди да кажа защо те кефи, ти всъщност първо си почнал да тренираш с тежести, така ли? По същото нещо, което си говорихме преди това, са едно, искаш да изглеждаш по-добре, отиваш в фитнес, където ще правиш бодибилдърски неща, особено ако питаш някой, който работи там, какво да правя, не съм във форма, не изглеждам добре, не се чувствам едно, силен и добра форма. Да, и почна да бичиш тежести във фитнеса. Да. И обаче последствие започна повече бодивейт неща да правиш. В един момент това беше първото нещо, според мен е доста важно, защото много често според мен за тия неща, тренировки, хранене и така нататък, се почва все едно от общото към частното, все едно какво е идеалното нещо, какъв е идеала на поведение и евентуално, нали, в твоята реалност това може да се пренесе, което според мен е глупаво. Значи, това е така, да. На първо място трябва да е удобно в твоя живот да почне да се случва нещо в тая посока. А не примерно, в смисъл, ако ти си всяка сутрин някаква първа смяна, нещо работиш, трябва да ставаш страшно рано, каква стойност има аз да ти кажа, че е много хубаво да се тренира сутрин рано? Цета, ти не можеш. Да. Това означава, че си прецакан всяка сутрин, не тренирай по друго време. Да. Това ще е окей. Да. Та, в такъв смисъл, според мен е важно, едно от нещата с тренирането собствено тегло, нямаш нужда от чак толкова оборудване, вече, нали, конкретността на целите ти ще определи какво оборудване трябва да ползваш или какво би могъл да ползваш. Но да, това според мен ще спести на хората пари, евентуално, ако не искат да плащат за зала, където да ходят и да ползват. Това ли беше едно от нещата? Да, всъщност, защото по това време бях тинейджър и още не работех нищо, да, и не изкарвах пари. Ми беше досадно да искам пари на нашите и създаваше някаква такава динамика, от която исках да избягам с едно, да, и да съм по-самостоятелен, без да спирам да правя това нещо. Да. Аз при мен беше почти същото мен. Mm-hmm. В смисъл, ходих в 8-9 клас, почна да ходя на фитнес и после осъзнах, че понеже и особено лятото трябва да ходя до другия град на фитнес. Това е като GTA втория град. Да, втория. И такова. Ма то е по-близко от тук някои квартали на София, нали? Както и де. И ти оценя пари, а на лостовете е фри. Сега. И това беше супер. Отделно съзнах колко ме кефи и колко свобода ми дава. Така че при тебе е станало свобода като в това отношение, да, според мен просто не си вързан, в смисъл не е като нямам достъп до това оборудване, нищо не мога да правя. Да, но мисълта ми е, нали, като тинейджър си минал към това, но и сега в тренировките си доста го ползваш, съчетано с оборудване и тежести, които има в залата, някакви и така. Предполагам най-съедно изчистено простата версия на този въпрос е, харесваш ли трениране със собствено тегло повече от тежести, ако да, защо? Да, благодаря за поправката. Харесвам го повече от тежести, един вид, защото от едното нещо към другото има повече преносимост, отколкото обратно. Ако мога да... Много добре казано, да. Ако мога да правя, например, този тип бутащи упражнения, които правим с теб, които правя и аз, вероятно ще имам доста прилична лежанка и военна преса, които са обичайните упражнения, които хората правят. Но ако имаш лежанка и военна преса, ще можеш ли да правиш тия пайк пушъпс, дето правим? Не, задължително. За пайк пушъпс конкретно трябва да имаш пайк гъвкавост. Да. Това е по-често ограничаващия фактор. Това е другото нещо, което много се старая, защото в тия среди, които набират все повече и повече популярност, както казваш, има някакъв друг момент, дето се едно забелязвам хора, които са и на супер високо ниво, са все едно гъвкавостта е даденост. В смисъл, да, хората, например, които са идвали в залата да и са някакви супер вау, световно известни до Лас Вегас, гимнастици, циркаджи и така нататък. Да.
има едно такова отношение, с едно гъвкавостта е дадено, всички трябва да са гъвкави. Няколко човека са казвали, при мен просто се получава, аз просто съм гъвкав. Okay. Което е малко шантал. Да. Но пак тук може би наистина става просто за нивото, за мащаба, нали, смисъл, ако да. Си някакъв перформер, който прави неща, може би е окей okay да кажеш да, нали. Но... просто трябва да си гъвкав. Но ако си учител и помагаш на някой да може да прави нещо, звучи шантаво да му кажеш, аз това мога да го правя просто защото съм пич. Да. Смисъл. Добре, къде да. Идва гъвкавостта тук и ти, освен че си силово концентриран в тренировките си, да кажем. Да. Да. В крайна сметка, тия неща, които ти правиш, изискват и гъвкавост. Пък mm-hmm. май не си гъвкав по принцип, като от малък или... Не бих казал. Със сигурност преди да тренирам неща в тая посока конкретно, не съм се възприемал като някой, който е гъвкав. Да. Според мен проблема е и хората не постигат резултати в това отношение, защото го третират като нещо съвсем различно. Да. Едно като и много делят някакви неща. И то оттам идва и объркването, и усещането, че трябва да прекарва страшно много време, което според мен е друго нещо, което се заслужава да говорим за него. Да, да говорим. Колко време прекарват хората в трениране, какво очакват от това и какви резултати получават наистина. И нали, това, което звучи малко страшно, ама възможно е да си губиш времето с някакви неща. Например? Може да претренираш. Например, да, това е нещо, което ти ми казваш, че да не правя. Да, защото според мен хората клонят към една от двете крайности. С повечето неща е така. Смисъл, или ще си този тип човек, дето е, може би трябва да почна да правя нещо, айде тая седмица нещо там ще изляза да тичам или така нататък. А пък другата крайност хора ще бъдат, всеки ден трябва да правя нещо. Да. Трябва да правя нещо по два пъти. Или нещо такова. И ти, смисъл, така едва ли не оставяш някаква черта на характера да определи нещо, което в крайна сметка, нали, аз не обичам въобще да влизам в някакви супер такива наукообразни неща, но реално пак е някаква физиология, смисъл, тялото ти има там хикс количество, хикс способности за възстановяване и те не надали ще са супер пропорционални с характера ти, защото примерно си много енергичен, много да, надъхан, да. Значи ти ще тренираш 10 пъти, пък някой да ето, нали, той ще тренира 2 пъти. Да. Това е шантъл. Да. Да, както всички трябва да спят вечер, дори да си много готин, сигурно пак ще трябва да спиш. Да. И такива неща. Това пак става обаче с правене, защото звучи малко, нали, като някакъв казус, дето ще го разрешим, ще го измислим. Няма да го измислим, просто ще направим някакви неща и ще видим, ако винаги имаш мускулна треска и си разцепен и си нямаш енергия, независимо че спиш или пък не можеш да спиш, и някакви такива неща. Възможно е нещо да правиш прекалено много и може да се отдръпнеш назад и аз се опитвам да разсъждавам за тия неща. Кое е най-малкото количество работа, което мога да свърша, за да получа резултати. Така. И според мен този начин на мислене е най-полезен и за хората, с които работя, защото звучи смисъл... Шантава аз да кажа на някой, ще имаш резултати, ако постоянно се занимаваш с това нещо. Първо, това не е вярно. Така. Второ, това е най-честото нещо, от което се притесняват хората как да кажа? Това е и най-честото оправдание. Аз също щях да бъда много добър на един фоси, ако го правих постоянно. Не е нужно да го правиш постоянно. Не е нужно да си най-добрия и да, но нали, не е нужно да правиш неща постоянно. Да, това са две неща. Но в крайна сметка, ако го правиш, има шанс да напреднеш, ако не го правиш, няма да напреднеш. Да, безспорно, но мисълта ми е, трябва да се стремиш към това да оцелиш дозата. Няма нищо лошо в това, че не си я оцелил. Но не трябва да спираш да се опитваш да я оцелиш. Да. И тя се променя на базата на състоянието ти. На възрастта, нещо, което преди е работило за теб, може после да не работи за теб. Нали? И така нататък. Да, постоянно всичко се променя и ти трябва да се опитваш. Това не харесвам в този тип. Типичен някакъв менталитет е, нали, някакъв
екстра надъхан човек. Все едно... Хъсъл културата. Да, да, да. Газ до ламарината, всичко е на 110% и така нататък. Това няма как да е вярно и понеже не е вярно, ти пречи. Да. Аз поне мисля така, защото ако ти се самозалъгваш по този начин, нали, малко или много искаш да убедиш себе си, че, например, не си уморен, когато си уморен и така нататък. Според мен е по-добре да знаеш кога си уморен. И да знаеш кога не си. И да се опитваш да бъде възможно най-малко емоционално, доколкото да. Е възможно това, и по-рационално. В смисъл, защото да се самозалъгваш, че можеш повече, отколкото можеш, е някаква такава... Не знам, и по филмите го има, и в някакви сюжети, да. Литературни, всякакви. Да. Не мисля, че помага. Поне на мен никога не ми е помагало. Защото по този начин нямаш реалистична оценка, а например, ако тренираш сам и ти определяш какви и колко упражнения правиш, ще ги определиш грешно. На базата на нереалната си самооценка. Че можеш и че трябва да можеш още. Че трябва, да, то даже не е нереална самооценка, както ти кажеш, това мисля, че звучи по-добре, по-скоро една идеализирана оценка на какво трябва да бъде, пак са едно от общото към частното. Идеала е еди какъв си и ти трябва да се впишеш. Първо, ако не правиш, не мога да правиш 7 набирания, трябва да правиш 10, иначе си мишка. Да. И смисъл въобще не ставаш. Да, нека малко само да мисля, че да обясним. Защото сега, ако си атлет, спортист, състезател и в момента си на състезание, mm-hmm. този момент, ти наистина понякога можеш да надскочиш себе си. Да, 2000% да е от себе си, но това е... Това е на състезанието. Да. Когато тренираш, един професионален атлет, като тренира, той не дава на всяка тренировка, не се изцежда на 100%, според мен. Ако не е планирано, може да бъде планирано. Може да бъде планирано. Но той е професионален атлет също така. Не мисля, че всеки трябва да има страшно прецизен план, но трябва да имаш някакви груби ориентири, поне от правни точки и някаква структура. Съвсем нормално е да не можеш да направиш такива сам. Моя съвет за някой, който иска, но не може, е или да се консултира с някой, който знае и може да структурира неща, и да бъдат последователни, защото примерно точно ти даде клековете и другите неща, които правим за пример. Те са едни и същи, но постоянно ги правим в малко по-различна форма. Да, да. Не форма, но да, нали? Да. Мисълта ти тече е зверски бързо и ме изпреварваш въпроса, сякаш вече знаеш какво следва. Обаче, за умората и даването на 100%, защото аз бях един от тия хора, които има някакво там негово си ниво, което си запазва през годините, mm-hmm. и тренирам, и като отида точно на лостовете, и първо съм ходил 2 седмици, човек, или пък съм ходил 3 пъти тази седмица, mm-hmm. вече. И аз всеки път там набиранията, първата серия до откат, примерно, или ако не направя поне 8, съм жена, mm-hmm. за да не кажа путка, в подкаста. И някакви добре, таки... че го казах. Да, добре, че го казах. И някакви такива работи, и всъщност в един момент е изцеждащо. И сега виждам как с годините, са не, че съм стар, още съм свеж. Обаче нека да си някакъв супер тин на такова, за първ път си оставам телефона, не е изключен и почвам да звъни. Извинете. И такова, и виждам как това не работи добре при мен. И идвам при теб на тренировки и ти обяснявам, брат, сега ще тренирам един път с теб в седмицата, обаче другите дни, колко пъти да ходя на мостове, колко да тичам. Искам да почна и това. Искам и между другото сега ходя на танците, имаме супер интензивни тренировки. И ти ми викаш, братле, можеш да тренираш по един път седмицата и пак да тренираш. И аз съм такъв. От нещата, които ние правим заедно, е това може би също ще бъде добро, за жалост, дълго обяснение на това какво правим. Моята идея, като тренираме заедно, е да правим такива неща. Примерно това, което говорихме за седно, собствено тегло срещу тежести и преносимост към повече неща. Тия неща, които правим, седно бих искал да се пренесат към възможно най-много неща. Танци, ако отидеш да плуваш и някакви такива неща, да бъдат подобрени, без да ги правиш конкретно. Защото това е
смисъл, това е смисъла на да. Да вложиш мисъл в тренирането си. Иначе, да, защото малко антитеза на това, което казах преди малко, може би, но няма нищо лошо в това да правиш нещата просто за да ги правиш. Да. И от този тип, нали, за здраве. Ама да. Трябва да е важно, важно е да наистина това да ти е идеята, а не да го казваш просто, защото е тъпо клише. Точно, точно. Да не си както едно момче, с когото бяхме колеги в университета, отивахме в един хотел там на 8 декември, имаше фитнес, той го препсува, че няма ну, там лежанки и каквото и да. Да, и не мога да се направи тренировка. И вика, ти за какво тренираш? И аз усетих, че това ще е много философска ситуация. И исках да опипам почвата и му казах, що не ми кажеш ти за какво тренираш? Нали? За да се ориентирам, да ти дам такъв адекватен отговор. И той взе най-тежките гири в, нали, ограничения фитнес на хотела. Почна да блъска бицепси без да загрява въобще. И ми каза за здраве, брато. И смисъл, е, това може би е една от тези ситуации, дето не мисля, че имаше предвид това, което каза. Нали? Та... А ти какво му каза? Не помня. Аз му казах да и аз, може би, защото това ми се стори най-ценно. Ситуацията е готова, може да почва следващо. Хората, които тренират за здраве. Да, та, няма нищо лошо в това, но... Аз защо тренирам за здраве, аз не искам съм болен. Да, и да, човек. И да ме боли кръста. Крайна сметка, да. Няма да го върна, но мисля, че е много, много бързо ще ти стане скучно, ако правиш нещата просто е така. Да, да. Това е все едно, например, даже мисля, че е много добър пример това. Да хванеш да четеш една книга. Да. И да я, обаче да я отворя по средата, да почита малко и да я затворя и след малко да отворя някоя друга. И да казвам на хора, аз много обичам да чета книги. Уф. Всякакви цял книги. Ден мога да седя вкъщи. Всякакви мол, книги, човек. Книжката, чайчето. Смисъл, окей. Okay, ама трябва да почнеш от началото да я прочетеш. Може би да я прочетеш дори пак. Радикално. Че да разбереш нещо. Ми, просто трябва да... Това е по-задоволително. Да. Едно да от началото до края да имаш някаква идея. Пак казвам, това е нормално да отсъства. Не мисля, че всеки е длъжен да може да програмира упражнения в рамките на 3 или 6 месеца или нещо такова, как да прогресират. Било то с тежести или собствено тегло. Но ако се постарае да научи как става това, или сам за себе си, или да се консултира с някой, тренирането му ще бъде по-задоволително. Просто защото се случват някакви неща, които са измерими, които са ти категорично обратна връзка, че се справяш добре. Защото другото нещо, според мен, което е много интересно с това е, като дейност, като цяло, нали, тренирам за да стана по-силен или каквото и да било, или да танцувам по-добре, примерно. Отивам на танци да танцувам по-добре. Няма никаква гаранция. В смисъл, може би ставаш малко по-добър, защото едно такъв тип неща, които са умения, там първите 5 минути, като ги практикуваш, са едни такива, ох, нямам баланс, шантаво е, странно е, и после като позагрееш, нали, почва да става някакъв flow state, евентуално. Или просто, нали, правиш нещата и вече имаш директни отправни точки, аха, не трябва да стъпвам настрани, нали, някакви конкретности. Та, въпреки всичко, примерно силовата тренировка пък съвсем. Отиваш, почваш да правиш някакви неща, измаряш се и ставаш по-слаб. Да. Къде е логиката, че в някакъв момент ще станеш по-силен? Трябва да изчакаш да направиш същото пак няколко пъти, евентуално ще можеш още малко. Това няма никаква логика, поне да. Според мен. Да, дай но, логика за силова. Но очевидно работи. В смисъл, така става. Със сигурност е добре да го планираш по такъв начин, който е то не е гарантирано, но е доказано, че с еди какъв си подход, какъвто ползва някой, което може да прочетеш в интернет или може да се консултираш с някой, работи. Да. И в този вариант просто ще си спестиш да се ядосваш. Аз бих се ядосал, ако се занимавам с нещо, примера с това, че е супер абстрактно и не е гарантирано, че станеш по-силен, ако отидеш и блъскаш, е именно с тази идея, че не... Защо да го правиш тогава?
Все едно, много е лесно да се ядосаш, защото не знаеш дали ще има резултат. Mm. Трябва по някакъв начин да се опиташ да си гарантираш резултат. Да. Защото ти в един момент, като правиш и няма резултати, по-нормално е да спреш. Да. Не е нормалното, нали, това типичното да давай, не се отказвай и така. Защо да не се откажа? Ако нямам резултати, за какво да го правя? Да, прав си, и то по себе си съдейки, може и да не спреш с много години, защото нещо друго те поддържа. И едно от нещата, които при мен са ме поддържали, дори да нямам резултати и да си правя ние същи почти неща, е, че се чувствам добре и изглеждам добре. Безспорно. Което аз искам да кажа, аз винаги съм искал да изглеждам добре. И много хора, които тренират, казват, че тренират за здраве, само и само да не си кажат, че искат да изглежда добре. Брат, искам като облека тениска да изглеждам добре. Mm-hmm. Като бях малък, имах комплекс там заради гинекомастия и някакви такива неща. И това много ме караше, защото исках да го махна, исках да съм нацепен. И така нататък. Но просто исках да изглеждам добре в един момент. Исках да приличам на мъжете, които взимам пример живота си и така нататък. Така че това ме накара да не спирам. Обаче в един момент, който исках и други неща да ми напредват, а те не ми напредват. Mm-hmm. И примерно виждам как аз си хабя енергията на вятъра в един момент. Mm-hmm. И това ме караше да ми е сетава дали няма да тренирам една седмица или какво да е. Това, което ти описваш, според мен, е да тренираш за здраве. Да. Доста, в смисъл, за психическото ти здраве е добре да изглеждаш добре. В смисъл, точно така. Независимо, че сега в момента са някакви неща, нали, с, не знам, fat acceptance и не знам си какво. Брат, един човек, акцептвам, който е здрав, да, физически, в добро здраве, медицинско, вероятно няма да има страшно много подкожни мазнини. Да, не говорим... И ще има някакво видимо количество мускулна маса под скелета си, която също, нали, ще бъде признак на това, че той човек е в добро здраве. Да, не говорим six-pack, не говорим някакви... М? Изцедени body fat процента да ти е под 10. Да, това е просто друга... Дори не ме интересува колко това точно. Това е някаква конкретна посока, по която можеш да поемеш. Аз да мисля, че може да се върнем, сори, че само напред-назад, но се сетих за това със стойката на ръце. Това е една от причините. Една от причините е, че да, тая дейност, тренировки, за да изглеждаш по-добре, само единствено, самоцелно за това нещо, това е много неблагодарно, според да мен. Много усилията на някой, който няма база, да, не е, примерно да кажем, спортно дете, ходил от малък на нещо, постоянно записан, еди къде си, ходи на това, ходи на онова, да, и, нали, винаги нещо в движение, никога не е бил дебел и така, да, нататък. Да, да. Много е неблагодарно, защото ти трябва да се промениш тотално начина на живота. Да. Хората се усещат, през цялото време се усещат, съедно трябва да се ограничаваш за нещо, което дори като го стигнеш накрая, не е толкова яко, колкото може би си мислят някои хора, които не са го постигали, се едно точно тип, нали, смукани скули, да, плочки, да, да, някакви такива неща. Да. Не, че аз съм бил в супер вау кондиция в някакво време, но, нали... Да. Това беше добра вметка, не успях да си доизкажа това, че да се оправдава, че не съм сръх нарцис, но няма значение, щях да кажа, че откакто така тренирам и с теб, вече виждам плана някакъв, понякога ми става тъпо, защото не съм нетърпелив, обаче пък ти имам доверие, защото виждам как някакви неща се случват от типа на благодарение на това, че ние един път не правим стойка на ръце. Но ти, после като дойдох един път на handstand клас, нали, групов, някакви неща ми бяха по-лесни за правене, защото ти ме насочи и там правим неща, които виждаш, че ми липсват, и да компенсирам, и да ръбъра, и да се свия крака, и да се свия крака малко повече. И хоп, по-ми беше лесно да уловя много пъти, много опити. Това е много конкретно, но то е пак на база на генерално по-добрата кондиция, в която си, защото правиш другите неща. Да, макар че не се пръскам от тренировки на седмична база. Не, това, има, това според мен е много, да, широко понятие. Да. Какво значи да се пръснеш? Ми, примерно, не тренирам по 5 пъти, както при миналото лято тренирах по 5 пъти в седмицата. Как беше? Какво стана? Ами,
окей, беше никакъв напредък. Нито станах по-добре изглеждаш, нито станах по... не знам. Няма... Това искам да кажа. Другото нещо с бодибилдинга, пак не го казвам като нещо лошо, но професионален, състезателен културизъм ще се случи с стероиди. В смисъл, да. Няма да... Да, да си говорим. Другото е, че... В смисъл, това пак е някакъв огромен лайфстайл фактор. Да. За повечето хора. Не да. Казвам, че е нещо лошо непременно, което строго осъждам, всеки сам решава какво да прави, как да прави. Разбира се. Но... но е, в смисъл, огромен фактор и в тая индустрия, фитнес индустрията, малко има такъв момент, в който това нещо не се коментира и обратно, thanks. Направихме рекламата на Девин Парк. Не се коментира и... Не се коментира, но е факт. В смисъл, не, добавки, повечето пъти хранителни добавки, ги рекламират хора, които взимат по-потентни неща и резултатите им нямат нищо общо с тия добавки. Mm. И то е странното с това според мен е, че на повечето хора според мен им е ясно. Да. Но пък същото време има някаква група от хора, които много им се иска да вярват, че точно тая добавка ще има супер вау ефект. Да. А супер вау ефект имат другите неща. Които са? Стероидите. Да, да. Точно. В смисъл, ако говорим наистина, за да си културист, да. Културист, да изглеждаш по този начин. Да. Но в по-малки дози ги взимат всички хора, които гледаме по филми, фитнес модели и така нататък. Отново не... дисклеймър, не, да. Не го осъждам това нещо, но до някаква степен осъждам, че не се отразява реално. Аз съм примерно щороти, като еди кой си актьор, се нацепи зверски за този филм, защото тренира 2 месеца с примерно не знам си кой тренер. Wow Nutrition и еди си кой тренер. Wow Nutrition е най-лудия тренер в Холивуд, който да. Му разказа играта и всяка сутрин тича е много потен. И знаеш какво? Тича сутрин и яде пилешко с броколи и не е пил алкохол. Братле, дай ми ги на мен тия пари, аз ще го кажа. В смисъл, what the fuck, man? Точно да. И... това са клишета. Да, това не е толкова благодарно, да тренираш само по начина, по който изглеждаш, ако не подходиш по този начин, защото по този начин е и резултатите са по-бързи, така както би трябвало да бъдат, например, за някой, който изглежда нормално и след 3 месеца ще бъде сниман от огромен екип с огромен бюджет във филм, където трябва да изглежда като не човек. Да. Което... и това е съвсем окей. Доста, да. Значи във филма, примерно, ти ако участваш във филм, може героя да е с дълга коса, си сложиш една перука, какво лошо има. Да, няма лошо. Да, смисъл, също нещо. Актьора трябва да се превъплати в ролята на някой, който е супер бъв. Няма да, смисъл, да. Що да не направи това нещо. Разбира се. Не го осъдя. Да, ако иска да го прави. Ако иска и всеки да го прави. Въпросът е какви са му целите и какъв е плана и какво следва. Идеята с стойките и нещата ми беше да се концентрираш на неща, които можеш да правиш, а не как изглеждаш, е много по-увлекателно. Точно това така. Е, това точно е нещото, така. Което те въвлича пак нали, с клишетата в процеса. Точно така. А, не, а другото е само дестинацията и само целта. Нали? Трябва да изглеждам яко. Което дори не, мен ми прави впечатление, че когато аз съм изглеждал яко, яко, никога в този момент, в смисъл, това го разбирам само в ретроспекция, като гледам снимки, никога по време на това яко изглеждане не обикалям улиците, изглеждам яко. Изглеждам яко, брат. Точно, не се възприемаш така, защото винаги е все едно, мога да изглеждам малко по-яко. Точно така, брат, точно така. И то е все едно, някакво, никога не го стигаш това. Докато другите неща са все едно увлекателни, защото може да видиш как се променят по-ясно. И... това, че изгледаш яко, е просто един страхотен, едно страхотно допълнение mm-hmm. на цялата работа. Най-големият ефект, който... нещо, което ще има най-голям ефект върху това нещо, без да се концентрираш на бодибилдърски упражнения и да взимаш стероиди и да тренираш като бодибилдър, е да станеш по-силен. За да имаш повече мускули. Оттам, ако имаш прекалено много мазнини, ще трябва те да станат по-малко. Но ако
просто имаш по-малко мазнини, няма да изглеждаш добре, защото няма мускули отдолу. В смисъл, да. Дори хората, които казват, нали, неща като искам да се стегна, искам да се оформя, нямат предвид според мен. Тоест, може би си мислят, че просто трябва да отслабнат, но ако просто отслабнат, няма да изглеждат добре. Точно така. Имат нужда и да станат, да покачат маса, която така ли начин докара. Ми, то това е интересно да го помислиш дори от гледна точка с едно точно на възприятието на един човек за друг човек. С едно изглежда здравословно, защото, в смисъл, да изглеждаш яко, изглежда с едно можеш неща най-общо. Да, да. И в този смисъл, примерно пак културизма малко отива в посока. Само изглеждам се, но мога да правя неща, не мога да ги правя непременно. Да, да, защото едно тия мускули са по-скоро някаква символика на можене на да. Тялото ти. Аз просто просто рестартирам камерата, няма да кътваме. Точно така, докато гимнастиката, например, всеки друг спорт, хем изглежда... Всичко, да, точно. Да, хем изглежда, че... Добре, да, обаче все пак ти скефиш на бодибилдери, човек. Да, със сигурно. Ме струва, нали? Да, ме кефи. Да, винтич. Ти си почнал с штанги и тюни, но всъщност не си спортно дете. Това много ще го ползвам. Спортно дете. От тия дето ходят на всичко и се прави. Ами точно, да, дето винаги са с едни маратонки, винаги са с едни сакове, винаги майка ти ще вземе, баща ти ще закара. Да, да. Днеска да. Си на такова, утре си на другото и такива неща. Което е яко, според мен, много деца си прекарват не, много искал добре. Да съм така. Такова дете, но не можех. Аз не съм. И записвали сме нашите на някакви неща, но е било типичното, нали, не мен кефи, защото не мога да правя нищо и те са някакви. Окей, не дей да ходиш. И да. Стоп. Ама не, то е нормално. Аз не съжалявам за това, защото твърде вероятно, че ако съм бил, нямаше да имам някакъв интерес изграден към това нещо сам и такъв автентичен по този начин, който е сега. А просто я съм, може би, как да кажа, презадоволен в това отношение. Се едно ходил съм на 100 неща, знам какво е да спортуваш. Стоп. Добре, ама как стана от едно неспортно дете, което си бил дебелечък, нали? Така, си ми казвал, извиня, че в подкаст. Да. Ужас. Но как стана... Мисля, че е окей да си дебел. И аз, няма проблем. Въпросът е как но стана от е едно... Е по-яко да не си дебел. Ако можеш и ако искаш. Е, това ще е заглавието. Въпросът е как стана от едно дебело дете, треньор. Започна да ме кефи да тренирам. Това, което ти каза, в смисъл, започнах да тренирам, защото исках да се променя и в последствие стана, нали, не скупоса нагоре-долу, защото дори с всички тези неща, които, нали, описахме за една-две минути с едно, или се консултирай с някой, който знае какво прави, или отвори в интернет и да, и прочети как се правят тези неща, това... Продължавам да го правя до ден днешен. Да. То не спира и е много дълъг процес. И много често неща, които си мислиш, че са така, се оказва, че не са така. Мисля, че е доста важно да можеш да си преглътнеш убежденията, така да кажа. Нали, за някои неща просто може да си имал еди какви си убеждения и мнение, но да се окаже, че това не е начина. Или има по-добър начин. И аз бих ползвал по-добрия, ако знам кой е. Да, но мисълта ми е, че лично за теб международни отношения си учил, нали така? Да. Да, международни отношения и всъщност имал ли си някаква корпоративна работа, пробвал ли си някакви такива неща? Не, от университета имах задължителен стаж, който беше във външно министерство и не ме трогна. Работил съм за малко в един кол-център. Да. Трябваше да имам работа. Да, трябваше работа, да. И после почнах да занимавам с това. И успя всъщност да не бачкаш и да си правиш тренировките и да се занимаваш само с това. Да. Което значи, че си успешен треньор. Да, така казано и така проследено, така звучи. Ако го дефинираме, нали? Да. Което е много яко според мен. Което е много яко. И аз така мисля. Да. Да, просто ме кефи, много ме... Другото нещо, което
връщайки се към това, че е някаква интровертна дейност, правиш го за себе си, все едно правиш нещо, как да кажа, като си малък особено, като си тинейджър, вашите ти дават пари, живееш при вашите, майка ти готви и всякакви такива неща. И някакси това за мен беше някаква самостоятелност и създаване на стойност, все едно действията ми създават стойност. Това като си малък не се случва много. С тренировките. Да. В смисъл, стойност за себе си, но в последствие стойност и за другите. Да. Това, за което говорихме, нали, че да коучваш хора, те се ползват от твой опит, постигат резултати по-бързо, стойност. Да. Това ли е нещо, което те движи да го правиш, да вършиш тази работа? Да, и да продължавам аз да разбирам все по-добре, когато искам да направя нещо физическо, какво трябва да се случи, как трябва да се случи, как ще бъде най-добре, да имам по-реалистична представа за тия неща, нали, възстановява. Защото виждам просто, че в тая сфера това нещо, защото е, нали, по-Холивуд, по-такова продаваемо, нали, с всичките напъванки, кръв и сълзи и неща, но има еди какво си количество работа, което трябва да свършиш, за да минеш на следващото ниво. Така. И то пак е много грубо, смисъл, не е точно. И аз не обичам всъщност да работя с супер прецизни, нали, числа и неща. Ние си пишем с теб, като тренираме, направихме това, другия път аз имам на база на това, нали, знам какво искам да направим, но не обичам всичко да е супер прецизно разписано. Да. И естествено винаги може да направим някаква промяна, защото тая гъвкавост ти помага в дългосрочен план. Но въпреки гъвкавостта трябва да, нали, да имаш нещо на ум. Съедно, търсим да случи еди какво си. Търсим това да можеш да го правиш толкова и толкова, докато стигнем до там и после ще го затрудним по едикъв си начин. Да. Ти самия никога не си бил гимнастик, наистина, обаче правиш много неща от типа на планча, хендстенд, сега на халките, някакви неща, правиш доста гимнастически упражнения. Заради самите халки, предполагам. Да. Разликата между това и лостаджийство. Да, ти определяш ли го като калистеника това, което правиш? Какво мисли за тази дума калистеника? Мисля, че има прекалено много думи за някакви неща, дето са едно и също нещо. Да. Ако помагат на хората, супер. Не знам защо се привързват някои хора много към някакви периоди, но това е стрит въркаут, но това е нещо друго. Да. Тренировки с собствено тегло ми звучи супер. Да. Силова тренировка със собствено тегло. Very nice. Гимнастиката си е гимнастика, дават им точки за някакви неща. Нещата, които правим, може би евентуално биха били силово-кондиционната част на гимнастическо трениране. Mm. Но не е гимнастика. Ти какви цели си поставил сега, над какво работиш? За себе си. Набиране на една ръка, малко по-хубави handstand push-ups и... В долната част нямам много конкретни цели. Бих искал да ми се подобри малко страничния шпагат, но никога не ми е било интересно много да го тренирам. Да. Просто го тренирам един път в седмицата, напредва малко, сега малко по-малко. Може би съм стигнал някакъв момент, в който е добре да го осмисля малко, нещо да му променя. Ма не ми е било много интересен. Някакви клекове на един крак, които се променят. Общо ето в момента по-скоро пробвам някакви варианти. Играя си примерно, да кажем, да добавя малко тежест, да не е супер дълбоко. После бих искал да се върна на по-дълбоки. Не съм правил пистолети и не ги харесвам чак толкова много, но пък бих им обърнал някакво внимание сега след време, просто за разнообразие. Нямам конкретна цел. В тази ситуация съм, която ти описа преди малко, поддържам нивото, което имам и, нали, се закачам за нещо, някаква мъничка цел, която примерно да се проследя за месец, 2-3 и оттам да си избера нещо друго. Yeah. Конкретно с клековете. Експерименти. Те не би ги нарекал да експеримент, защото знам какво ще стане. Да. Ама да. Това е яко, защото аз спомням, като ти открих профила при няколко години, покрая, нали, мотивите и всичко, поне си правих ресърч, и гледам някакви снимки и викам, бате, това е някакъв супер лут лостаджия с дълга коса. Ти беше малко по-дълга на някои снимки. Може би ще дето мога да правя някакви супер штури неща на лостовете, планчва на
на лоста, отгоре и... Не е планч всъщност, даже това е малко false advertising. Не мога да правя планч. Аре бе, така ли? Какво е това? Аз съм то виждал някакви неща на лоста. Elbow lever, примерно. Elbow lever. Ще го видиш в интернет. Да. Elbow lever, окей. Okay. Check this out. Handstand на това на ново споредката отгоре. И викам много яко, то е сигурно като малък нещо или такова. Пък крайна сметка се оказа, че нали... Само съм ял като малък. Да. И съм цъкал на компютъра. Да. Псувай. И после, пък аз... Това кога почна? Като тинейджър ли почна? Мисля, че... Да, малко преди гимназията. Да. И тогава вече съвсем не. Защото е някаква така възраст, дето просто забелязваш, че това има повече значение, отколкото може би малко дете би му отдал. Еми мен, да, ти да, аз да, ама много хора не го забелязват никога. Според мен го забелязват, но не знаят какво да направят. Да. Ми да ти пишат. Примерно. Или да... Не, то доста често е така. То затова е толкова коварно и това самозаблудата да се надъхваш, че си супер вау машина. Да. По същия начин пък да се самозалъгваш, че си някакъв безпомощен охлюв, който не може да си промени ситуацията. Може, нали? И двете неща, не, то, как да кажа, може би първото е евентуално малко по-добре от второто, защото дава тласък на някакви действия, ама ако те са в неправилна посока, не знам. Защото все едно резултата го постига, добрият резултат в някаква посока го постига еди какво си действие и еди какво си бездействие. Тоест да. Някои неща не ги правиш и за това стават нещата. Точно така. А не само, защото правиш неща. Точно така. Аз ти предлагам сега, понеже, както ти казах, преди да дойда насам, пуснах в Инстаграм хората да питат нещо за това, някакви въпроси към теб да зададат, понеже ще имам подкаст с тебе. И едното е, защо ме боли врата като стана сутрин? Което не мисля, че мога да се отговори. Ами доста е генерално. Да. Кво се случва предишния ден? Да, това мисля. И същия ден. Добре. Другия въпрос обаче е по-смислен според мене. Той е от един мой приятел, който се занимава много активно с танци. Как да се грижам за колената си, упражнения примерни за танцор? И пак е генерално, но какво би казал? Не, двата въпроса са супер, но въпросът за врата е много генерален. Да. Например, врата би могло да се усеща схванат сутринта, защото сме спали на криво. Да. Или защото имам нова възглавница. Или е същата възглавница, ама съм на другата страна или нещо такова. Да. По отношение на физическа дейност, тренировки и така нататък, може да... Нали, това е малко, как да кажа, издръбняването, за което говорих, че искам да избягам от него. Но, например, липсва подвижност в горната част на гърба. Или раменния пояс и лопатките и някакви такива неща. Да. Врата върши нещо, което не трябва да върши. Това е, може би... Science и нърди отговора. Други отговор е 10 кръгчета. Малко ще загрее, ще се почувства малко по-добре. Съответно, тия другите неща пак трябва да бъдат адресирани, ако това се превръща в някакъв хроничен проблем. Да. Докато въпроса с коленете, как да се грижим за коленете си, звучи като все едно вече им се е случило нещо лошо. Да, да. Обикновено хората се сещат за това, когато са го изпуснали. Да, да, да. Точно някаква контузия и травма, но... Или, да, нищо, ако имам повече, ако познаваш човека, който задава въпроса, супер, повече информация ще е полезна. Хора на танци? Да, хора на танци, инструктор е и мисля, че имаше някакво точно заносване на капачката или нещо имаше, което му причинява болки силни в коляното. Окей. Okay. Прави ли нещо друго, освен танци? Не знам в момента, не. Защото всякакво еднотипно натоварване ще има някакъв такъв ефект. Нали? Да, просто цено трябва да има нещо по-цялостно, да кажем някакъв тип клек, може би някаква работа за задните бедра, зависи от танците. Някои танци товарят предната верига малко повече, в смисъл предни бедра и коленете постоянно отиват пред пръстите, нали, това, което... Да, да.
Та да, се едно има повече тежест на пръстите, отколкото на петите, коленето се леко свити. Точно така, и това много часове на ден, понеже преподава. Вероятно, има някакво пренатоварване на една част от мускулите на краката и някои остават назад. Може би някаква такава, ако има някаква такава диспропорция, ще бъде повлияна, но цялостно да са по-силни краката е винаги вариант. Ако нещо ме боли, вероятно трябва да преодолее някакво съпротивление по някакъв начин, за който нали, тая тъкан, това нещо, което боли, не е подготвено. Няма такъв капацитет. И затова ме боли. Да. И се претоварва нали, постоянно. Да. Това е добър отговор спрямо информацията, която имахме за тия въпроси, Информацията, която имахме за тия въпроси, мисля, че добър отговор. Ако хората, които питаха, им хареса, искат да научат още, знаете как да намерите Крис, приятели. И за тия, които понякога ми казват, брат, малко тъпо да си цъкаш на телефона в подкаста. Искам да кажа, брат, тук съм си записал въпросите, смисъл не си цъкам в Инстаграм. Нали? И си скъл, в който ти отива на тениската, така че даже не се вижда, може би. Да, anyway... по принцип, спрях това да го празна, не дразна хората. Хартияния носител не ми свърши добра работа. Най-добрия вариант е както... Не ми звучи много яко. Да. Съм в някакво шоу. Да. Както и в този подкаст не съм си пипал телефона, шоу. Е просто да се слушчи разговор. То е шоу, обаче не е шоу. Да. И не е нагласено. Не е формално, но е леко формално. Записал съм си тук разни въпроси, които повечето от тях ги минахме. Други няма те питам. И трети има един въпрос, човек, който съм си написал, ай да хейтим йогата. Йогата е супер. Да, да. Не мисля, че има конкретна модалност, която е лоша или зле, или прецаква хората, или нещо такова. Да. Пак ще бъде някакво отношение към нея и нали, невъзможно е да няма някакъв маркетинг елемент. С йогата, това по-често са според мен всичките неща свързани с духа, докато ако не бъркам нещо, повечето йога услуги са групови или индивидуални занимания, които в смисъл хората са с удобни дрехи за да се движат. Тренировка, упражнения. Да. И знам, че много често хората им се иска да правят упражнения без това да са упражнения, а всъщност да са някаква магия и все едно да измамят тялото, защото правят нещата толкова добре, че ще спестят работата. Или... Мисля, че някаква такава е логиката повечето пъти. И ама това, тук се връщаме по-скоро на това, което аз също мисля така. Аз това имах предвид с програмирането и с последователността и с поставянето на цели, постижими, реалистични, краткосрочни и дългосрочни цели. Нещата, които си пишем, като съобщение се едно днес направи еди какво си, не го коментираме така, но реално нещата, които ти пращам, че си направил, са били в един момент краткосрочната цел на тренировката ни. Ти трябва да направиш 4 серии по 4, примерно. Да. И си ги направил. И аз ти пиша, направено. Mission complete. И сега почва следващото. Да. В такъв смисъл, това е начина, по който ще извлечеш най-много. Защото според мен маркетинга тук е все едно, ти като дойдеш на йога, не само ще правиш упражнения, ти духовно ще надградиш себе си, ще станеш по-добър човек. Което може и да е вярно, може и да не е вярно. Мисля, че отнема малко повече време от 60 или 90, не знам колко минути трае една практика в повечето зали. Пак казвам, йогата е супер, но аз мисля, че това, което ние правим, също има, ще има ефект върху състоянието на духа ти. Защото ще си доволен от себе си, че си положил усилия за нещо и те са се възвърнали и в смисъл резултатни са. Това, че си положил усилия, ти е дал някакви резултати и в смисъл нещо се е случило. Абсолютно си прав. Това е също доста спиричуал, макар че може и без свещи. Може и без свещи, момичета. Няма нищо лошо. Аз обичам свещи, имах една свещ тук много хубава. Няма, защото приятелката ми видя и каза, ще я взема за вкъщи. Така. Но аз се пошегувах
обаче ти като един истински професионалист отговори много добре на този въпрос и много политкоректно дори. Не казах нищо тъпо, да. Да. Damn. Добре, мен, мисля за финал съм ти подготвил един тъп въпрос, тип гала. Супер. Тип шоуто на канала. Да. Тип шоуто на Цецка Цачева. Ако можеш да избереш, ако ти кажа, е сега дойде да стане комунизъм. И... Мога да се представя, добре. Да, представи си. Едно време, знаеш какво беше. И някой ти каже, виж какво, Крис, тези следващите 3 месеца мога да правиш само 3 упражнения. И нищо друго. Иначе... Карцер, кои са тия 3 упражнения, които ще избереш? Добре, аз и без това ще правя сигурно 3 упражнения основно или поне тия, които ще следя. Да. Обаче, според мен, те ще са много отворени, защото ще бъде клек, което може да значи всичко. Да, как ти изпука гърба, човек? Това ли става? Май изпука от стол. А, добре, помисли. Anyway. Ето изпука ми врата. Да. Клек, какъвто е удачен... Това... Проблема в този въпрос, който е нали, относително популярен според мен, да, като някакъв да, ултиматум и така нататък. За какво ме да правя за винаги едно и също? Примерно набиране в този контекст ще бъде нон-стоп да се набирам с двете ръце една към друга, една, например, двете длани към мен или... Добре, заеби го този въпрос. Окей, не можах. Победих го без да го отговарям. Да, кажи за набирането. Това женско набиране ли е? И по-лесно ли е от това набиране? Имам предвид за тия, които не гледат и слушат. В единия случай хвата е пръстите към лицето на набиращия се, в другия случай дуанта е към лицето на набиращия се. Някои го знаят като прониран и супиниран хват, други го знаят на село като мъжки и женски хват. Защо така? По-лесно ли е? Или по-трудно? И какви са предимствата да се набираш с дланите, с пръстите към теб и с пръстите наобратно? Да, на повечето хора ще им е по-лесно да се наберат с дланите към лицето и към тялото, защото ще постави така. Длани към лицето. То, да, пръсти към лицето, да. Както ти се изрази женското набиране. Да. Не знам, що е жен... Аз не съм го чувал това, между другото. Чувал съм го за лицеви опори на колене. Не мисля, че има мъжки и женски, защото има доста мъже, които не могат да се набират и доста жени, които могат. Да. И... Вече да. Живеем в други времена, хора. Да, не знам. не знам дали бих ги определил така. Да, по-лесно е да се набираш дланите към лицето за по-голямата част от хората, освен ако нямат някакъв конкретен проблем с... рамо или ключица или нещо такова, което нали, ги ограничава или лакътя им, може би. Поставя раменете в по-стабилна позиция. Ага. Лактите са пред тялото и поставя големите мускули, които влияят на тая кост, на раменната кост, в по-удобна позиция да дърпат. Може okay. да използваш гърдите повече. Повечето хора, освен ако не направят специално усилие за обратното, с длани пред лицето ще им бъдат раменете напред и надолу, което пак поставя широката част на гърба и гърдите и въобще големите мускули в по-удобен ъгъл, за да вършат работа. Да. Супер, супер отговор. Оставя го нарочно за по-към края. Не, не е нарочно, но мисля, че хората, които са останали да слушат до към края, са им интересни нещата и тази специфика ще ги грабне повече, защото все пак този епизод за много от хората, които слушат, може по принцип моят подкаст, може би няма да е най-желания, макар че до сега влезнали в специфика, получавам най-добри. Интересно. Да кажем за другия тогава. Дланите, ако са да. Напред, лактите ще ми избягат настрани, освен ако специално не се опитам да ги прибера. Ако има смисъл да го правя това нещо, ще го правя вероятно като се катеря. В смисъл спортно катерене, стени, скали, всичко. Няма да има място да си бутам лактите напред. Пак ще се остана тук. Ако правя набиране, за да ми подобрят катеренето, ще правя този хват, вероятно. Ако ми създава проблеми с раменете не, или каквото и да било друго, или лактите, или китките, няма да правя този хват, ще правя другия или ще правя неутрален. Да. Няма допълнение към твоя въпрос, според мен добро, ще бъде ако това е по-лесно, защото хората обичат нали, черно и бяло, това е лесно, това е трудно. Ако е по-лесно, то прецаквам ли се, като правя лесното, а не правя тегавото.
Отговорът е не. Аз бих си избрал това именно защото ползва повече мускули, т.е. ще тренирам повече мускули и те ще се развият повече. Разликата, ако това набиране ми напредне толкова много, че мога да му добавя тежест или мога да добавям да товаря едната ръка повече от другата и такива неща, това категорично ще се изрази във всичките възможни хватове. Ще има някакъв малък процент специфика на адаптацията, която може би няма да е супер преносимо, но най-вероятно някой, който се набира така и се набира добре така, няма да бъде, о, не, така не мога да направя и едно. Да, да. Супер, Крис, благодаря ти за този специфичен отговор. На мен ми беше много полезен. Мислих да си лафим и за тато си малко, но другото, да, но може би, защото им твоите са много яки и се се появяват все по-яки и странни. Но ако някой му е интересно, може да продължим или да си говори с теб и така нататък. Има ли нещо за финал, което би искал да кажеш на хората или за себе си? Или не е нужно, просто винаги. Да, че ми се искаше да не е толкова разхвърляно всичко, за което говорим. Да, но вече мина и в крайна сметка мисля, че просто е трудно, когато според мен това показва твоя личен зверски голям интерес и познания в областта и е много трудно като един такъв експерт да синтезираш отговора си кратко избито, защото знаеш, че ако кажеш това, може би ще обхванеш едно друго нещо и е хубаво то да се каже, защото по този начин аудиторията ще разбере по-пълно нещата. Така е, трябва да внимаваш все пак да кажеш нещо и да го кажеш до край. Да. Което мисля, че на няколко пъти ми се получи, на няколко пъти не. Ами, аудиторията ще каже, хората, които слушаха, нека да напишат отдолу какво са си взели и какво ми е било полезно. И ако имат въпроси към Крис, да пишат. Ще има линкове към Instagram, където може да го намерите Крис на, как беше, Кристиан Киряков. Ще го изпише и ще го линкна. Тренирайте с Крис, движете се, бъдете здрави. И да я знам, знаеш какво ми е интересно? Чак, последно. Имаш ли любим ресурс на информация, който ти четеш онлайн за движение и сила или някой? Нещо, какво би препоръчал? Не бих казал. Това по подразбиране ще ме ограничи. Следно, ако е само един ресурс, те как ще се прави за всичко? Или той, или тя. Не, дали някой следиш в момента и такива? Следя много хора, ма ми е трудно да кажа някой конкретно, защото другото е, че тия източници на информация пак ще бъдат контекстуални с... Например, ако съм начинаещ, може би ще ми е излишно, макар и да ми е интересно, да науча някакви неща, които са екстра сложни. По-скоро, според мен, добър съвет в тая посока, като какви източници да търсим, ще бъде такива, които разбираме, защото често пъти става едно като, как да кажа, все едно отиваш в някаква галерия и нещо не разбираш защо въобще е изкуство, обаче всички седят отстрани и са... Да. Това е много впечатляващо и ти, за да не изглеждаш като някой, който не е в час, тая картина е супер. Да. Понякога в тая сфера, нали, когато се поинтересува някой от теорията защо някакви неща се случват и що не се случват и как да тренираме и така нататък, има малко... Клони се към едно, колкото по не го разбирам, толкова по-умен, нали, източника и сигурно нещата са окей. Трябва да разбираме какво четем, защо го четем, колкото по-просто, по-добре. Понякога е прекалено упростено, съгласен, но това ще го покаже практиката. Все едно, чета нещо, опитвам се да го приложа, виждам дали работи или не. Самите тренировки, които си изготвят хората сами, според мен е добра идея да са една идея по-прости, да видят как им се получават нещата по този начин, преди да добавят допълнителни упражнения, допълнителна сложност, допълнителни манипулации с серии, темпо, почивки и така нататък.
Вау. Мисля, че окей, овър, някъде. Мисля, че дадах супер отговор. Мислих се дали да не го кътна, обаче това беше супер отговор. Пак ти благодаря, че дойде. Благодаря, че ме покани. Много се кефа на тренировките ни. Почти всяка една от тях е като един подкаст, защото ние супер много си говорим и разискваме всякакви неща. Искаше ми се и на мен да те питам и други неща и да кажем, но е невъзможно. Стига хората да пожелаят, с удоволствие ще си говорим пак с Кристо в подкаст, така че който си е скефил да пише, за да може да го направим отново, защото мисля, че може да се даде още стойност. Пак и така, аз съм по-опитен. Yeah, в подкастването. Да. Благодаря много на всички. Не забравяйте, че може да подкрепите канала в Patreon, да се абонирате. Вече може да се абонирате и за моя имейл нюзлетър от хубавото. Има линкове навсякъде. И чао, Крис. Чао, хора. Супер!